Производителят на оборудването е записал следното. Пепелите ще бъдат приблизително 19% от постъпващото количество на горивото. При 422 000 тона, 19% са над 80 000 тона. В довоз на Петрургия сумарното количество е 2700 тона. Тоест ние говорим за почти 30 пъти по-ниско количество записано, след като довоз се базира на производителя на оборудването на технологичната част, карно горене с водно охлаждане и пречистване на димните газове. В довоз на Петрургия е записано кристално ясно, че ще се използват приблизително 88 000 тона от RDF от завода за механично биологично третиране отпадъци в Садината, тук до София. Поради което същото гориво щеше да се използва и в проекта за инсинератор на Топлофикация София, който щеше да бъде изграден зад гарата. Технологията на изгаряне и пречистване на газовете е абсолютно идентична с карно горене, с водно охлаждане с карата, с 4 степена система на очистване на газовете. Горивото е абсолютно идентично от един същи производител. Как е възможно да имаме различни резултати на замърсяванията, на пепелите и на димните газове? В довоз на Топлофикация София, количеството, което ще използва Петрургия, почти 50% от това гориво, 49,1%, е записано многократно и по делото е приложено, че ще имаме токсични пепели, които в довоз на Петрургия никъде не присъстват. Тези пепели, само варен скоба, Топлофикация София ще пращат в солни мини в Германия на 2000 км, защото в България не могат да се съхраняват. Няма къде. Тоест в една част пише, че ще се пречистват газовете, ще се отделят от димните газове, тежки метали, диоксини, фурани и каквото се сетите още, а от друга страна в същия довоз пише, че няма никъде токсични пепели. След като адсорбентите, които ще поглъщат тези замърсители, се отделят под формата на токсична пепел и производителя на оборудването ясно е записал, че те ще се съхраняват летящата и димната пепели в силози. Довоз на Топлофикация София е значително по-пълен от този на Петрургия и въпреки това е отхвърлен от съда. Много подробно е разписал съда вътре. Защо? В това число никъде не са дадени транспортните потоци на токсичните пепели. Нидерландски инсинератор, един, който е много показателен, при 130 000 тона на година, този е 422 000 тона на година, т.е. повече от 3 пъти горе-долу повече, в 10-километровата зона почвата е замърсена извън всякакви граници и норми, въпреки че на документи инсинератор е абсолютно чист. Това е проблем в абсолютно целия свят. Никъде няма чист инсинератор, който да не отделя токсични пепели. Единственият, който на мен ми е известен, е този на Петрургия. Всички инсинератори в света, според морфологичната структура на горивото, генерират между 20 и 24% пепели. Говоря летяща, дънна и котлена. Инсинератора на Петрургия, пак за мен е първи в света, който генерира 0,64% пепели.